Здравей, България! Аз се казвам Станислав Христов Христосков. И съм победител в конкурса Евровизия. Защо победих, не знам. Хем не пях със Азис. Това тук е татко. Христо Христосков. Татко не стига, че е гърчев, ами е и ням. Абе, татко, къде е бацко, бе? Не знам. Тата, ти па що приказваш, бе? Нали си па ням? Сега, ако и бацко ми не ми е бацко, ще се побъркам. Абе, татко, къде е бацко, бе? Абе, татко, ти като си ням, аз глух ли съм? Не си глух. Моля? Не си глух. Добре, тогава... Тогава ще пея. Какво ми е? Цял живот съм се занимавал с музика. Пея от 3 месеца. Слухар съм. Пея дори не знам нотите. Ето. Аз знам ги, бе, нали? Знам. Ще ги кажа. Знам ги. До, ре, ми, фа, мол, ра, диш, хаш, де, де, ер, ди, ви, ди, ем, П3. Абе, татко, що нямам толкова пръст с всичките ноти, бе? Татко, мъцни, бе? Сега... Какво? Сега ще ви представя песента, с която ние ще ги убием на Евровизия. Точно така, татко! С китарата. Покажи им тремолото. Така. Браво! Денек ще ги убием с китарата. Точно така. Това е едно наше авторско парче в стил Celtic United Music. То се нарича Той съм аз. Защото по душа съм рарарас. Татко, дай да ги прибиеме. Аз стига так това. Какво ще кажете, Сега това не е интродукцията. Аз искам да вия на Евровизия. Там ги разбия, направо ще умрат. Правете любов, а не война. За победа съм готов. Да ме гледайте с очи Слави Трифонов! Добър вечер, уважаеми зрители на BTV. Добре дошли, казвам и на вас, скъпи гости в нашото студио. Радвам се да ви видя. Тук виждам плакат посветен на Зари, който обаче избяга. Вие сте от училище... Кое училище са, бе, Георги? Привет от... 127 соло, добър. Най-старото училище в София. Тебе питал ли съм те нещо? Тебе питал ли съм те нещо? Не. Ти ли се класира за Евровизия? Това ми е. А това кой е? Кое е това, момче? Това е татко. Да, него го е правил детко. А детко го е правил прадетко. Желая ви успех на Евровизия. Добре. Желая ви успех на Евровизия. Нещо ще изпеете ли друго или не? Може. Мерси. Абе, батко ще дойде ли? Не, батко няма да дойде. Що? Моля? Какво? Абе, какво става, бе? Не знам. Хайде, бягайте и двамата. Другия път ще видим. Айде, Абе, довиждане. Ставчо, къде е батко, бе? Няма го батко, довиждане. Кое е това, момче? Не знам. Довиждане. Ставчо!
Какво? Купиш ли дъвки и балончета? Какво си купил? Ще ми купиш ли дъвки и балончета? Дъвки и балончета? Защо да ти купя? Да си ги надувам и да си ги пукам. Да си ги надуваш. На Евровизия ще отидеш. Айде, Айде, добре, чао. Айде, чао. Чао.